Добре дошли още веднъж на тези, които сега включват телевизорите си на Деня на книгата при нас на кафе. Сега отиваме при една актриса, която също много обича книгите, която гледаме в Откраднат живот. За съжаление, видяхме как се снима последния епизод на Откраднат живот, но вярвам, че са имали много хубави преживявания. Сега ще ни разкаже за тях Гергана Стоянова. Гергана, здравей! Здравейте! Много ми е приятно. И на нас ти е много приятно. Днес е деня на книгата, да те попитам, четеш ли нещо в момента? Остава ли време? Нещо. Аз сега, като имам време, започнах да си чета Чехов. Преди време Чехов в оригинал, но разказите и повестите. Знаеш, нашето поколение всички учихме руски в училище. Така е. Препрочитам си Утхал. Трябва и нещо забавно в това време. Моля? Трябва и нещо забавно, казвам, да четем в това време. Да, забавно. Доносното ми шкафче пък винаги са личните бележници на Левски и на Ботев. Но тя ще ги чета периодично. Добре, оставаме книгите, за да отидеме малко на снимачната площадка. Видяхме снимането на последния епизод на Откраднат живот. Ще ти липсва сигурно това време с колегите. Ще ми липсва, макар че всички имахме нужда от почивка, особено накрая беше изключително натоварено. Защото сериите се снимаха хронологично. Знаеш, ние в рамките на 9 дни снимаме 3 епизода. И в тези 9 дни понякога имаш епизоди от пети епизод, след което се връщаш на четвърти, отиваш на трети, пак отиваш на пети. А сега се снимаше хронологично и общо взето повече, по-дълго време трябваше да бъдем на снимачната площадка. Така че всички се оттеглихме в заслужена почивка. Екипа беше изключително предпазлив. Никой от нас не общуваше с хора извън снимачната площадка. Всички бяха с маски, непрекъснато имаше хора от продуцентския екип на терен. Така че пазихме се и има резултат от предпазните мерки, които се взеха. Никой от нас до сега все още не е показал признаци на коронавирус. Слава Богу, ще се сетиш ли набързо за някоя интересна история? Когато се наложи да сменят сценария заради развилата ситуация с коронавирус, вече зрителите видяха, че ние започнахме някакви отношения с доцент Захариев. По-нататък има една реплика, която на мен много ми хареса. Най-прекрасният и най-удобният човек, с когото да започнеш връзка по време на коронавирус пандемия, е анестезиолога, защото винаги може да ти окаже първа помощ. Готино е, това ще го чакаме. Сега ти си от хората, които не си почиват никак в това време. Освен снимките на Откраднат живот, които приключиха, ти озвучаваш, ходиш по кастинги и снимаш документален филм. За в момента какъв? Съм в екипа на документален филм за Иван Грозев. Не знам колко зрителите са чували името на този така наречен ти герой, които са много в българската история. Веднага след това интервю тръгваме за Русе, снимаме в Пловдив, Карлово, Перник. Тези три дни, които минаха, последните три дни, снимахме всичко в София. Иван Грозев е един от... Всъщност той е председател на инициативния комитет, който се издига за построяването на паметника на Левски центъра. Човек, който е строил мини пристанища, търговската фабрика в Карлово, един от първите предприемачи. И всъщност правим този проект заедно с Търговско-промишлената палата. Сценария написа Катерина Капсали, с която се запознах покрай премиерата на нейната книга «Сливовис». Режисьорът е Степан Поляков, Момчил Александров, Никол Костова, която е директор продукция и продуцент. Просто прекрасен екип. Много тежки бяха снимките в София, тук покрай студа, дъжда, но снимахме навън, имахме и нощни снимки. Да. Надявам се, наистина да стане един прекрасен филм. Аз не знам дали на теб... Да, ще го чакаме, Гергана. Като казваш много тежки, не знам на теб има ли нещо, което да ти е тежко, защото ти си изключителен войник. Много дисциплинирана, много отговорна и тази ситуация сега не ти тежи да спазваш. Има ли нещо общо с това, че си искала да влизаш в армията? Да, аз съм от поколението, което имаше в училище военно обучение. И аз сама не исках да влизам в армията. Нищо общо между военното и армията.
Ами, исках да бъда в армията, защото по някакъв много романтичен рибешки начин си представях, че ще ми се наложи да защитавам границите на България. И даже когато тренирах лека атлетика, си представях, че тичах на стадиона, си представях в какви ситуации бих била изправена и в какви ситуации бих попаднала, ако ми се наложи да тичам през полетите да спасявам България и децата на България. Но може би спорта ме научи, като се каже някаква заповед, аз да изпълнявам. И за мен това е изключително важно. Аз изключително уважавам хората от щаба, които са там, за да работят за всички нас, за здравето на всички нас. Всички. Има някаква заповед, тя трябва да се спазва. Да. Това се отнася и за възпитанието на децата. Защото иначе детето, като няма точни нареждания, то се чуди какво да прави с свободата. Да. И аз си мисля, че ако не беше ако не бяха разпорежданията на щаба, ние щяхме да се чудим какво да правим и по-добре да имаме заповеди, които ще Слава Богу, бяха и бяха навременни. Ние също тук си говорим много пъти и смятаме, че така трябва и трябва да се съобразим с тези мерки. Ти си подготвена да се съобразяваш дълго време, ако се наложи дори да станат по-сложни и по-строги мерките. Преди да ми разкажеш това как си се подготвила, доста неща си, то са китари, то е рисуване, то са книги, самоучители по езици, но след малко за всяко едно шевна машина, за всяко едно от тях. Какво става с колекцията ти с химикалки? Спомните ли си, когато беше Гергана при нас, ни показа много интересни? Имаш ли нови? Или сега няма откъде? Имам нови непрекъснато, защото приятелите ми подаряват непрекъснато. И сега в първите дни, които останат сама след снимките, като приятел от открадна живот, аз имам време да си ги подредя, да си ги извадя, да си ги наглася, да си видя кои няма изпълнители, кои са изписани вече. И една приятелка ми се обажда и аз бях толкова сърдита, че тя ми прекъсва процеса на взаимоотношения с химикалките. И каза, какво правиш ти, бе? И казвам, ми подреждам си химикалките и ти ми звъниш точно сега, не може ли по друго време? И тя каза, какво ни подреждаш толкова? И казва ми, вадя пълнителите, за да знам какви пълнители да купя. Боже мой! И тя каза, ти нормална ли си? Няма никъде в страната място, където да купуваш пълнители, те не се продават вече. И аз казвам, как бе, на граф Игнатиев имаше един мил човек. Тя каза, този човек го няма от 15 години. Ти живееш друго време. Но като гледам сега, понеже виждаме колекцията ти, като гледам какво е това чудо, божичко, аз гардероба не се наемам да си подредя това нещо, да се занимаваш, да редиш колко ти не им знаеш бройката, нали? Не им знам бройката, обаче имам, мисля, почти от цял свят. Защото много приятели знаят, че ми носят. Имам някакви много интереси. Сега няма да ти ги показвам. Не, видяхме. Но когато казахме за това как се живее в криза, има една много хубава реплика, която Катерина Капсари е написала в сценария за Иван Грозев. Той превръща кризата в своя стихия. И аз осъзнах, че през годините всъщност точно това съм правила. Аз съм се подготвила за такива моменти несъзнателно. Винаги по неща едно време, но ако се случи едната работа да спре, да мога да продължа с другата. И то не защото на мен ми трябва пари и аз искам нещо. Да, аз мога да живея с едно кисело мляко и две яйца на ден. Но аз си представям, че трябва да имам средства и трябва да съм здрава, за да мога да съм в помощ на родителите си, на сестра си, на децата си, на приятелите си, най-близките. В този смисъл, да, разбирам. Това е отговорност, която съм възпитавана. Такива са моите родители. Да. Кажи ми сега, денят ти не започва с кафе, започва с чай. И тук имаш май богата колекция. Аз пия чай, знаеш, че речета на тортата ние говорихме след това, показах един скрин, който целият пълен чай, пак от целият свят. И сега, когато имам време да остана, ние тръгваме днес в командировка, тръгваме сега за Русе, за филма, връщаме се в неделя, но следващата седмица вече имам само няколко доблажа и оставам вкъщи. Пия чай по цял ден, направих си програма, защото нещата, които искам да свърша, да посета уроките по китара, започнах отново. Това китара да е много интересно, после ще ти разкажа. При всяко ходене в Лондон съм си купувала книги, които са като самоучители за това какво и как да рисува, само мога да ти покажа. И не знам дали се вижда добре. Да, това е за рисуването ли? Това са за рисуването. Кога се запали с рисуването? Защо? Айде да започнем от рисуването. Ще минем през нещата, които си набелязала, че сега, ако ти остане време, ще правиш. Рисуването, кога се влюби в рисуването? Как започна да рисуваш?
И как започнах да рисувам? Рисувала съм като малка, като ученичка също и която беше първи, втори, трети клас. Го водех на рисуване и стоях в колата и си върших разни неща, нося си лаптоп, аз винаги съм подготвена където и да седна, да избавя да си направя офис. И започвам на секундата, не мисля, че трябва да чакам, не се ядосвам, ако се променят обстоятелствата, веднага започвам нещо да върша, за да не си губя времето, защото наистина ми е ценно и златно. И докато висях в колата и го чаках, веднъж попитах Дарина Янева, прекрасна вдъхновителка моя, попитах я, може ли аз да бъде с него. И тя каза, разбира се, идва и имаме група за възрастни. Започнах да ходя при нея и осъзнах, когато открих отново магията на цветовете, че това е нещо, което душата ми е искала, едно от нещата, които е искала, защото аз обичам да се вдъхновявам и обичам нещата, които ме вдъхновяват да ме понасят и някак си ми минава времето, чак съжалявам, че толкова бързо и толкова ми е кратък деня. Покрай Боян и двамата, да имаме и двамата някакви занимания заедно, започнах да рисувам. Така тръгнах и на лоските по китара. Китарата. Ай, да виж как хубаво минаваш от едно на друго. Давай с китарата. Е, тук си имам до мен китарис. Вярно, че актьорите... Актьорите е добре да му имат... Давай, разказвай за китарата. Бояна реши да ходи на китара. Ходи няколко урока имаше. И в един момент му реши, че е много трудно. И аз отидох с него на урок и казах, извиних се на Стефан Владимиров, един от другите мои вдъхновители, които срещнах в последните години от живота си. И му казах, извинявай, аз не съм от майките, които са много амбициозни, искат детето им да смутува, да свири на инструмент, да чете непрекъснато, но той поиска сам. Аз наистина искам да свиря на китара, но вече съм много възрастна за това приключение. Той каза, ами не си, ако искаш, идва и в неговия час. Започнах да ходя в неговия час. Но тъй като аз правя много неща и с лявата ръка, майка ми е левичар, шия с двете ръце. Когато рисувам, си прехвърлям честото от време на време с лявата ръка. И реших да си купя тайно от Стефан Владимиров и обратна китара. Защото много ме заболяват пръстите, когато правя упражненията. Чакай сега! И отидох на урок с лявата китара и той каза, това е тая китара, откъде е? И казвам, аз си купих и обратна китара, за да мога да си сменям. И той каза, ти правиш ли упражненията с лявата китара? И аз казвам, прави ги. Ами, учебника, който съм ти дал, той е за дясна ръка. Ми казвам, аз си ги прересувам, за да ми е по-лесно. той каза, добре, покажи упражненията с тази китара, да видим дали ще стане нещо. Направи ги и той каза, ама ти по-добре ще прави с лявата ръка. И решихме класическа китара да уча с лявата ръка. Един ден Илиан Пенец, който ми даде препоръча Стефан Владимиров, ми каза, абе как може с лява китара, бе? Ще отидеш някъде в компания, ще накарат нещо да изпееш и да свириш и ти ще кажеш, а не, аз съм с обратна китара. Няма да можеш нищо да покажеш. И сега се уча песни да свиря с обратна тясна китара с нормална, а иначе класическа китара с... Не се, не се притеснявай. Един от тези китари се пето в мен. И двете с различни други. Всичкото приключение започна от това, че карам по колата и чувам една песен, която слушам непрекъснато радио. Обичам българската музика много, защото полезно уча текста, докато се карам. И чувам една песен на Гери Турийска. Кога се настани главата ми, кога на апартамент, не знам дали сте чували, кога си купи пералня, на котката купи храна в главата ми. И казвам, какво е това чудо, кой да измисли това? Писах първо на Ваня Серева, кой е ли е тази песен? Писах на Миленица и те двете казаха, не, са си Гери Турийска. Намерих и казах, виж какво ще се науча да спира на китара само заради тази песен. Тя ми изпрати акордите и така. Гергана. Добре, шевната машина. И не си е приготвила за този период на изолация, ако останеш по-дълго вкъщи. Тя пък си има и име шевната машина. Разкажи нейната история. Тя се казва Наталия. Аз я купих преди много години, когато бях в Пазарджишкия театър. Даже още по-рано, в Пернишкия театър. Това е далечно за 93-та. Остави! Историята на Наталия. Първия костюм, който уших, беше на едно момиче, абитуриентка. Тя стана мис на бала с моя костюм и аз реших да кръстя шевната машина. Няма да ти я показвам, защото цялата е в марки. Тя вече не се произвежда точно този модел, но се оказа желязна тази машина. С съли започва.
Казва се Наталия, на името на момичето, което стана мис Замбала с моя клонет. А китарите как се казват? Айде сега, не може да казва марки. Китарите как се казват? Не имената на китарите. А имат ли си? Наталия се казва машината, шевната. Китарите? Китарите нямат имена. Е, как може китарите да нямат имена? До края на седмицата да си измислил. До края на седмицата да си им измислил. И какво стана с ушин... Чакай, че ми е интересно това за шевната машина. Ушихме Наталия костюм, тя стана мис на бала, след което аз започнах да шия паралелно с актьорската си работа. Ших през свободното си време, след което имаше един много труден период, Сълза и смях бях известно време. Бяхме освободени всички актьори, минахме на свободна практика и аз реших, че май е по-добре да започна само да шия. По същото време озвучавах филми, но много рядко. И вече когато 2000-та година попаднах в телевизията, спрях тази дейност. Но сега съм си приготвила, имам много плотове, които все за себе си съм кътала и не съм шила на другите хора. И нали знаеш, когато отлагаш все за себе си нещо, то винаги остава на последно място. Сега ще имам време да ги ушия, каквото съм решила. Хем искам да ти пожелая да ти остане време да ги ушиеш, хем не ми се иска да си затворена в къщи, да имаме толкова много време в къщи. Кажи ми децата. Не, моля ти се, пожелай ми да съм затворена в къщи. Аз много обичам, имам много работа да свърша върху себе си, имам много книги да прочета. Добре, но доброволно, а не защото се налага да ни държат дълго време за затворени в къщи. Иначе доброволно да си останеш в къщи и да успяваш така да комбинираш всички неща, които правиш, че да ти остава време. Пожелавам ти. Сега ми кажи, децата, как са? Заговорихме за рисуване. Сина ти рисува много активно в момента, защото това иска да кандидатства, нали така? Да, той рисува, но дъщеря ми учи 4 години рисуване вече в Англия. Тя там завърши. Той сега трябва да завърши средното си образование и двамата рисуват много добре. И двамата имат уроки по рисуване. И аз покрай тях някакси. Нали? Мисля, че те са по-добрите художници в момента от семейството. Успяла си да я прибереш нея от Англия, слава Богу, защото май е имало и там премеждия. По едно време си помислих, че тя просто ще остане там при едни приятели. Аз исках да я прибера 2 седмици по-рано, отколкото тя си дойде, но там от Англия в пансиона ми казаха: бъдете спокойна, госпожа Стоянова, тук няма такова нещо като вируси. И това е най-защитеното място в целия свят. Може би е много по-добре тя да остане тук. Освен това ме заплашваха, че тя, ако си тръгне по-рано, няма да я допуснат до изпити и няма да може да завърши. И аз бях поставена пред дилемата дали тя да завърши тези 5 години, които ние сме плащали в това обучение, средно образование, не висше. Дали да загубим всичко това или по-добре да си я прибера. И когато вече в крайна сметка казах, взех решение, ще я прибера, всички полети бяха отменени. Тя отида с багажа си още едно момиче, за което учи в пансиона, но това е по-малко, 13 годишно. Отидоха при едни приятели и на следващия ден всички полети отново бяха отложени. И приятелката ни каза, вижте, аз няма да имам скоро с какво да храня тези двете момичета, защото тук за един ден всичко свърши по магазините, нямам с какво да ги храня. На третия ден вече поддържа връзка с външно министерство. Те ни казаха, да, полетите са отменени, няма какво да се направи. Чакайте, ще ви се обадим, ако нещо се случи. Обадиха ми се вечерта на третия ден и казаха, има един полет на България, не знам дали трябва да казвам, да. Има един полет, който можете да качите. Опитайте се да намерите познати през този полет евентуално. За така с връзки, познати, успяхме да ги качим на 2 места, които дори не бяха ми се за пътници. Крайна сметка и успяхме да си ги приберем. Аз не я качих с колата си на връщане, защото тогава бяхме с активни снимки за открадна живот. Веднага я сложих в друг апартамент, брат и от солидарност отиде при нея, за да не е сама. И двамата бяха изолирани 14 дни, но само им доставях храна до вратата. Да. И се виждахме през прозорец. Знам, че да, сега си спокойна за децата, но пък се притесняваш за родителите си. Те са далече, няма как да отидеш при тях. В Бургас са, нали? Да, те са в Бургас. Майка ми работеше в едно магазинче в квартал Долна на Езерово. Да. Абсолютно с сестра ми забранихме да работи по време на този кризисен период. Тя се прибра вкъщи, послушани, слава Богу. И двамата татко са пенсионери, но те също са хора, всъщност откъде аз имам тези вдъхновения, откъде ги намирам. Те са и двамата хора, които не спират да правят различни неща. Майка ми каза, че още първите няколко дни е оправила
градинките. Татко също има овощна градина, гледа гълъби в момента, преди гледаше зайци, следят разни неща. За да сме живи и здрави, много ги обичам и те са ме научили на много от нещата, които аз правя днес. Но много късно го разбрах. Много късно разбрах, че те са ме оставили да си следвам пътя, защото аз нямам актьори в семейството. Да. И помагайки ми във всеки един момент и поддържайки ме, аз бях приета в Сливен дизайн на текстила. Татко каза, ето тук по-близо е, ако искаш. Майка каза, как можеш да сравниш това? Това, което могат ръцете и никой няма да я го отнеме. Трябва да бъде актриса. И така. Ех, че хубаво. Да са ти живи и здрави. Моята майка е от хората, които като влязат в стаята, ламките започват да светят по-силно. И ти изгрява сърцето само като си в стаята. Огън горят и двама. Ей, да са живи и здрави, наистина, Гергана. Имате си една традиция, която на мен ми се струва много странна, когато отидеш при тях. Всеки ден ходите и гледате изгрева над морето. Това е прекрасно, но имайки предвид, че това се случва 5:30 сутринта, направо се ужасявам само като си го представя. Айде един път да отидете да му се любувате или на... Това не е традиция. Там. Майка ми, когато бяхме малки, тя ни водеше сутрин да дишаме йодни пари, защото беше убедена, че това е прекрасно за здравето ни. 4:30 сме ставали сутрин, защото трябваше тогава влак да хващаме. От Долна Езерово до Бургас. Да. Сега след 10 минути сме на плажа. Когато изгрева е 5:20, ние ставаме 5:10 и децата искат. Дори аз да съм изморена, макар че това е приключение, на което не можеш да устоиш. И ние правим около 30-35 изгрева на лято. Майчица мила! Спортуваме, за децата е голямо приключение и те вече го имат като ежедневие, дори някога когато стоим до късно, защото пък чакаме да отвори борсата и ходим да си купуваме скасетки плодове, много обичаме цялото семейство и децата също, 2-3 часа и казвам, ще станете ли след 2 часа? Да, разбира се, събудиме напременно и отивам да будя сутринта Гоян и той някога казва, ох, не трябваше да обещавам. Добре, нищо ме обещал, просто няма как да... Какво е нещото, което най-много ти липсва сега? Липсва ми да съм при майки тази. Ние имаме ритуали, които правим на Великден, но по никакъв начин не бих могла да застраша здравето и да отида там. Аз пътуванията... Това да пътувам. Аз трябваше между 17-25 март да съм в Лондон, на католическия Великден да съм в едно село до Мадрид, защото има поговорка там с приятели да празнувам техния Великден там и да уча една седмица да опресня испанския. Нищо от това не се случи. Медневните билети съм предоверила за юли месец, но мисля, че тогава няма да се случи. Някаква почивка, активна, мързелувайки, ще си дадеш ли в някакъв момент? Ами, това не мога да се представя какво точно означава мързелуваща почивка, не знам. Да не ставаш аз ще ти кажа. Ма ако искаш, ще ми отнеме толкова време, колкото ти разказваше за дейностите си, активностите ти. Така че прегръщам те, искаше да имаш време, в което да направиш нещата вкъщи, които си планирала. Пожелавам ти го, Гергана, беше много приятно. Благодаря ти за тая виртуална среща. Чао. И ти бъди здрава. И близките ти също. Благодаря. Може ли какво нещо е? Значи, китара с лява ръка, китара с дясна ръка. Виждаш ли? Рисуване, шиене. Опресняване на испанския. Пропускаме нещо. Пропускаме. И кариера на актриса да, си пак. Озвучаване, снимане на... Не. Говорим тук последно време. Да, по времето, последно да. Време. Ама на мен много ободряващо ми подейства този разговор, да? Защото това е един човек изпълнен с енергия. Човек, който някакси никога не казва не, няма да се справя. Много беше приятно. Да. Пълно, няма празна минутка в ежедневието им. Това е най-активният човек, когато познавам, може би. Чак се уморих. Аз малко се уморих за тези всичките работи. Аз ще почита книжка. Вие поемете. Анти, нещо казват ли ни зрителите? Казват ни, разбира се, Гала. Разбира се, че ни казват. И само след една секунда ще мога и да ти покажа какво ми кажеш след малко, да. Чакай, ако искаш, потърси.